след това ще ми изпратиш да видя. А относно щитовидната жлеза, твоето ТСХ е в норма, но FT3 към FT4 не е в норма. Тоест, то е понижено, което означава, че тялото ти е в хипофункция на ниво клетка, т.е. някъде в тялото има органи, които не усвояват добре щитовидния хормон. И доста често това се съпровожда с оплаквания, които са свързани с щитовидната жлеза. Като гледам, при тебе има доста от тях. Някакви въпроси до тук имаш ли? Нещо, което да е неясно? 2020 ли е било на дъното или сега е на дъното? FT4. Понеже сега е 16,80. Мгм. Окей. Окей. Да погледна. Ти лекарство не пиеш за щитовидна жлеза, така ли? Добре. Значи много важен момент е при подобни състояния, ако това си визирала оплаха, понеже виждам в дигиталния дневник, че е записана оплаха. Най-вероятно визираш 2020 година, когато ти се е случило това, или съм в грешка. Окей, окей, добре. Значи 2020 година, след като получаваш тази оплаха, ти се появяват тези стойности на FT4 и на TSH и тогава започват оплакванията с задух, сърцебиене, качването на килограми и косопада. Нали така?